Здравейте! Минали клип нещо бъгнам и не можа да го качам. Всъщност, може да ми спира от време на време. Не знам, защото няма място. Всъщност на Карашо я останах 5 на арена и му Уизър. Чакам в картшопа да дойдат още. Ще така си подобрих балона и голямата пека. Така. Този клип се надявам така, събрах си тия работи и се установих в една библиотека. Ужас, гладен съм. Гладен съм. Нямаме ток, ужас. Споко, мойчик. Ах ти! Чакайте, всъщност вие сте вие. Фак! Гонно зомби! А исках само осветление, осветление, Я умра, занесера. Крипър! И аз гръмна. Да бегам. Изиди. Аре са е. Ето и аз викам посред нощта работа. Така ни е светличко, не спалват война. Крафтинг тейбъл, мората отгоре ми. Поръчи са от. Е така са вече съм пич. Същински печ. Така скъпи мангал. Това е супер щурен. Махна ли са? Без са. Супер, махна се и друга. Сега ще я разби. Оп, мобите. Точно е. Стига да е.
Ти ми дай броня. Как? Сега ти ми свършим на работа. Посред нощ, ама. Са намерихме арея, кога спрей. Опа! Ай бе запалим. Запалим печки. О, ще сгасна е. Като най... Ихо. Ай. Я сам пошел к нему. Зомби! Чикрипа. Не видя. Аз съм взел ни пичите. Оф, майко! Гъв съм загубен. Не съм взел изпеченето. А не цъкам жит чудовище. Какво ще правим се? Оф, като рия. Някой ми скучи. Къде иска? Какво става, бе? Не, бе. Не стаим гладни. Майка. Не се изкажа, има ли глад някъде. Скай са само отстраните. И птица ферми. Трески. Ама нещо, ма не знам кой. Имаме камен покръвче. Подсигурено, а? Така, за следващия клип не знам дали ще го продължавам. Това. Сайвачето. Ще го правим или... Може да почна друго с пирамида. Един епизод. Ще направя пичко с пирамида, като ще снимам на Майнкрафт. Трябва да се дойдат, бе. Учителите, мамичка. Окей, мисля, че... Да, ще се снимая някъде там на пирамидата. И... супер, зоря. Оп, извините, браточки, излезнах за малко. Пак влизаме, няма нищо. Нали? Да си гейм. Окей. Може да хареса. Ах, мама. Ха-ха-ха. Ти ги прецакаш.
цигачки. Така, гнем ги прецаках. Така, тези вече на технологии, които имат много монстъри, крипър и да, това е. Така, и стана зоряне, убихме малко монстъри и това ще е цяло. Да. Ай, чао!